Много ме кефи как голяма част от аниметата от 90-те се въртят около една обща тема. Технологиите, бъдещето и рисковете от тях. Представени са като голямо зло, а чувството, което винаги будят у зрителя, е страх. И причината е по-мрачна, отколкото очакват. През 80-те Япония е икономическа сила, до голяма степен заради технологичния си напредък. Но през 90-те балонът се пука и настъпва загубеното десетилетие, както го наричат. Обществото рязко сменя отношението си към футуризма. Тогава навлиза и потребителския интернет. За първи път хора прекарват дните си, чатайки се с непознати без лица. В Serial Experiments Lane бариерата между реалния свят и така нареченото пространство The Wired избледнява по желание на секти и тайни общества. В Cowboy Bebop електронна секта убеждава хората да дигитализират душите си, за да избягат от депресията на реалността. Тези секти обаче не са само фикция. През 1995 година технологично обсебения култ Аум Шинрикю извършва смъртоносни зарин атаки в токийското метро. Това не е случайна групировка, а такава, която вербува елитни учени и програмисти и използва ранни компютърни мрежи за терор. За съжаление, тя не е единствената такава, която действа по това време. Идеята, че технологичната изолация води до апокалипсис, вече не е научна фантастика, а е част от централните новини. С това в Евангелиан тайна технократска организация води до края на света, а Ghost in the Shell пита дали изобщо съществуваме, ако мозъкът ни може да бъде хакнат. Създателите им сякаш обработват травма от свят, в който границата между човек и машина избледнява. И въпросите, които поставят, остават интересни за нас дори 30 години по-късно.